Давай написки. Уж нещо обичка да заиграем. Зоб, моя зоб. Ще опискаш още от център. Ще опискаш още от център. Ето, това е. Арди си. Айде, това е, бе! Много ли е, бе, тай? Нормално ли е, тай? А? Нормално ли е, тай? Браво, Здрави се, човеко. Айде. Кажи му, съм бил тук. Няма кажи го, ме знае. Айде. Айде. Браво, браво, браво. Браво, песня. Ой, амор. Айде, 3-4. Лекте малко. Айде. Айде, опа. Опа. Айде! Ти брито до томе. Айде. Ой, амор. Това е русен плес. Айде от томе. Айде от томе. Чао. Себе фашко. Мама, че ще да правим да пак да ям предпал. Що бавно, женте. Ами така, стара жен, така веки и дедо, така веки. Утре ке домашно. Ай, njemu za 12 tom. satova do tome, 12 satova. 12 satova. Я, колко сата? Я 12 и 5 часа. 12 и 5. Това приятно е, найде комба. Ще одаш, ще си мега да... Абе, кьонка също ще легам сам, не съм мисля. А, дека там се. Утре отмъл ке дойш до това патос. Дом мокро го. Ама не тук ке дойш и ке седмен... Ние пак сме тук. Ке дойш до това. Колко? Вече ке дом по-късно. Колко? Айде. Ай, сега. Чао до Томе! Вечен живот! Така. Айде. Като вика, слоното? Козицата. Ай. Средния път. Средния път. Замина по не поврат. Вижте, як сел да ударе. Капа.